Јаш ми куре мочи, јаш ми кура, јаш ми кура, поемај ми го, голте ми спермата, јаш ми пикњата, пием пикњата, јаш ми војната, на баба ќе в устата, на мајка ќе в устата, на тавка ќе в дупата, на децата ќе в дупата също, на дъщеря ќе в узмата, јаш ми пениса, ќе го туре на мајка ќе в кутката, ќе вај сколе, ей, виждаш ли ще за коле греклечето и тука. На един път, като го ръгна то нож и няма му да стави в който. Чуваш ли помяр? Та за коля, както затвора са коля. Чуваш ли? Затвора не знаеш къде е живота. Тот не си бил, едва ли съм бил, мишка. Може съм бил 4 месеца затвора, ама съм научил много неща. Ще тара за коля. Ще набоцкам, така ще набоцкам. Бъц, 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 бъц. И тук че ще размажа с шибаната, че физиономия. Чучупено следто, чинията не може да се събира за кетка от земята. После трябва да правят чинията изкуствени, защото няма да има зъбки. Един зъб няма ще оставя. Виждаш ли то тук? Виждаш ли го? Знаеш колко мутрички е разпушил? Тебе майката, тебе мерзлива.